Искам да ви покажа снимките, които днес бяха разпространени от преслужбата на Кремъл и са снимките, които лидерката на БСП Корнелия Нинова никога не би искала да види. Днес, виждате, руският президент Путин е приял сегашният и предишният шеф на Руския институт за стратегически изследвания, Фрадков и... Решетников. Снимките казват всичко. Само вижте как Путин гледа с симпатия Решетников за когото. Корнелия Нинова, нали си спомнете, каза по повод на това, че той разкри срещата им в София. Няма, ето как Путин гледа Решетников. Няма повече да коментирам лъжите и твърденията на компрометиран Руснак, изгонен от Кремъл за корупция и конфликт на интереси. Край на цитатата така. Изгонения уж днес беше прият от Путин. Какво ли му е разказал за Нинула, се пита в задачата.